Здравейте, това е домашното към тема номер 10, File and Print Services. Аз избрах задача номер 5, да създадем DFS namespace и DFS репликация между два сървъра с три папки. Папките са Profiles, Template, Docs и Softwares. Аз за целта ще използвам още три виртуални машини. Едната е Domain Controller, другите две са файлови сървъри. Общо трите машини ще бъдат namespace сървъри, но DFS репликацията ще протича само между двата файлови сървъра. Тоест на тях ще има folder таргети, между които ще се репликира информацията. Като за начало трябва да инсталираме ролята File Services. Това се прави от Server Manager на roles, at roles. И избираме File Services, в случая е инсталирана тази роля. Също така ни трябва role service DFS namespace и DFS replication. Той може да се инсталира още когато се инсталира ролята, но ако не сте го инсталирали, от Server Manager отивате на at role services. И сега в момента са инсталирани, обаче когато ги няма, тук може да изберете DFS namespace и DFS replication и да ги инсталирате. Това са допълнителни функционалности към ролята File Services. Така. След като имаме ролите и role services инсталирани, аз ги имам в случай на трите виртуални машини инсталирани, на двата файлови сървъра на C съм направил папка Shares и сега ще направя трите папки, които се изискват от заданието. Profiles, Template, Docs и Softwares и ще ги шерна с Share Permissions, Authenticated Users, Full Control. Profiles. Template Docs и Softwares. Така, шерваме ги. Махаме Everyone, слагаме Authenticated Users. Тук май не работи copy-paste, но все пак ще пробвам. Full Control, така. Следващата папка Softwares. Да, тук в този прозорец няма copy-paste. Full Control и третата папка на Sharing. На C Shares имаме три папки, които са шернати с Share Permissions Authenticated Users. Сега, за да не се бавим на втория файлов сървър, това абсолютно също съм го направил. Пак на C Shares имам трите папки, шернати с същите permissions. И по принцип не е задължено да се казва по един и същи начин, но аз съм ги, за по-добра прегледност съм ги кръстил по един и същи начин.
Отиваме на домейн контролера. Когато инсталираме Role Service DFS Replication и DFS Namespace, в Administrative Tools се появява още една клауза DFS Management. От тук се управлява DFS като цяло. Сега, за да създадем Namespace, отиваме на Snap на Namespace и даваме десен бутон New Namespace. Namespace Server. Трите компютъра ще бъдат Namespace Server, обаче другите два ще ги въведа малко по-късно. Сега ще введа първо домейн контролера. BG SF FS Pardon DC1 BG SF DC1 на домейн контролера. След това ще введем име на namespace и допълнителни настройки. Namespace, примерно work documents. Така, настройки. На всеки namespace сервер, на CDFS routes, ще се съхранява информацията за namespace, в случая work documents. Тук ще са самите линкове, които сочат към папките от namespace. И тук са премишените за самите линкове, а не за папките. Най-добре да остане All Users Have Free Only Permissions, но това са премишените само за линковете към папките и не се отразява на работата на потребителите. Потребителите могат да си пишат свободно на папките от namespace-а. Кликаме OK, даваме Next. Тип на namespace, дали е да е domain-based или standalone. В случая сме в домейн с активна директория. Избираме Domain Based. Информацията за namespace ще се съдържа на активната директория. Ако нямахме домейн или активна директория, а просто файлови сървъри, ще изберем Standalone namespace. Отбелязвам отметката Enable Windows Server 2008 Mode за по-добра функционалност като цяло. Даваме Next. Тук има summary на настройките, които сме избрали до момента. Даваме Create и сега много бързо ще се създаде namespace. Или пък не толкова бързо. Компютърът ми е с 4 гигабайта RAM, обикновен хард диск и 3 виртуални машини, особено с Windows Server. Доста го затърмозяват. Много интензивно пишат по хард диска, това е проблема, не RAM. Самия капацитет на хард диска е проблема. Така, създаде се namespace, даваме close. Сега, цъкаме с десен бутон на namespace, new folder. Ами три папки трябва да създадем. Profiles, Template, Docs и Softwares. Folder Targeting. Значи тази папка в namespace Profiles ще има Folder Targeting на двата файл сървъра. Това са съответните папки Profiles, които са на C-Shares на съответните сървъри. Между тях ще протича репликацията на информацията. Ако един я отпадне, информацията ще се запази на другия. Така. File Server 1. BGSF. FSA 1. Да, тук имам Profiles.
Добре. Защо не става? Добре, готово. Така. На двата файлови сървъра, папките Profiles, между тях се репликира информацията. И за потребителите те виждат само една папка в namespace Profiles, не ги интересува коя от тези две достъпват. Единият сървър може да е отпаднал, другия работи, информацията е налична и потребителите са доволни. Сега питани дали да създадем Replication група. Искаме да създадем, разбира се. Ето тук ще се появи след малко, като я създадем. Така. Тук се проверява дали фолдер таргетите са подходящи за репликация на информацията. Това е пътят, който ще въвеждат потребителите, когато искат да достъпят папките на namespace-а. Той се достъпва с името на домейна, името на namespace-а и съответната папка. Това са двете папки, между които ще протича репликацията на информацията. Primary server, от кой първи ще бъде взета информацията и ще се репликира на останалите. File server 1, примерно. Топология. Full mesh е, когато всеки файлов сървър репликира с всеки един друг файлов сървър. Всеки с всеки. Може и да е, примерно, hub and spoke. Тогава от един файлов сървър репликацията се става между с няколко други файлови сървъра. Тоест няколко взимат от един. Или пък да няма топология, после може да се създаде някаква къстъм топология. Общо взето за до 10 файлови сървъра подходящо full mesh. Всеки със всеки да репликира. Дали постоянно да репликира или през определени часове и дни. Примерно да не натоварваме колегите в работно време, да не натоварваме мрежата. Аз избирам постоянно да репликира. С какъв бандвид може да ограничим бандвида, пак за да не се натоварва мрежата. Аз давам пълен бандвид. Тук е, сумарно се представят настройките, които сме избрали до сега. Даваме Create. И сега вече много бързо наистина се създаде Replication групата. Така, вече имаме папка Profiles. Сега ще създадем и останалите две, които са Template Docs и Softwares. Така, за Template Docs добавяме фолдер таргети. File Server 1, Template Docs и bengin.sf.2. Пак template docs. Така, даваме ОК, replication група. Така, пътя, името на папката template docs. Папките, между които ще протича репликацията на файловете сървъри. Primary member. Топология full mesh, постоянно да репликира с пълен бандвид. И създаваме. Готово. И остана последната. Softwares. Така. Softwares. Така, създаваме Replication група. Папките за репликацията. Primary member file server 1. Full mesh топология. Постоянно репликира пълен бандвид. Създаването много бързо се създаде Replication група. И така, вече имаме namespace с три папки, всяка от тях се
има по два фолда таргета, които в случая се казва също име като папката, но не е задължително. Между тези два фолда таргета протича репликацията на информацията. Сега да добавим namespace сървъри. В момента само домейн контролер е namespace сървър. Ще добавим и останалите два. И файловите сървъри. BG SFFS1 свърз сървъра. Проверя собствена на DFS сервиса. Всичко би трябвало да работи. И другия файл сървър го добавя като namespace сървър bgcfs2. Сега и тези сървъра са namespace сървъри. Всеки един от тях държи информация за namespace. Ако един отпадне, другите държат информация за namespace. Имаме high availability. И като добавим репликацията на folder таргетите, имаме добра обезпеченост на корпоративната информация. И така, създадохме namespace. Нека да тестваме. Сега ще достъпим namespace и ще запишем нещо в тези папки и ще видим дали ще се появи в другите два сървъра, дали ще се репликира. Пуснем да се отваря моя компютър. Да, сега ще се отвори. Така, въвеждам името на домейна. LSS LSS.local. Сега ще се покаже namespace work documents. Ето го namespace и това са folder таргетите. Нека, примерно, в Profiles да създадем един нов текстов документ. Сега няма нищо. Даваме New Text Document и ще го кръстим Test и ще видим дали ще се появи на двата файлове сървъра, между които протича репликацията на информацията. Така. Тук докато се ренейнва, отиваме на другите сървъри да не губим време. Profiles. Ето го, тест. И на другия също ще го има, няма начин да го няма. Ето го, тест. Потребител достъпва namespace, пише някакви файлове, създава файлове. Те моменталически идват на двата файлове сървъра. Информацията е еднаква навсякъде. Както казах, единия ако отпадне, другия държи информацията. Отделно namespace се поддържа от даже още по-голям брой сървъри. В случая 3. И имаме high availability на информацията. И всичко е обезпечено. Ами, това е от мен за сега.
Чао и до нови срещи!